кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Благотворителен коледен базар ни посреща в средно училище Никола Въпцаров, град Петрич. Той се провежда ежегодно, защото идеята прегръщат радушно и заедно деца, родители и учители. А пламъкът е по-силен, когато каузата е благородна – да помогнеш на дете. Децата са много ентусиазирани, родителите се включват, бабите пекат по цяла нощ, ни казват. Паричките ще дарим на дете от нашето училище тази година. Коя момиченце от трети клас, което е с няколко операции, просто семейството има нужда. Ами базара продължава от днес до 23 включително. Децата изработват картички, казахме вече, то основно е кулинарен базар. До 23, да. В средно училище Никола Въпцаров заставаме и ние гордо до почетната витрина на славата – защитените плакети, купи и грамоти от учениците. Точно тук е мястото за срещата ни с Атанас Костадинов, ученик от 5-ти Д клас и златен медалист по борба от проведеното преди дни първенство в град Щип, Република Северна Македония. Състезанието първо мога да кажа, че се проведе в Щип, Македония. Борих се до 34 кг и беше доста трудно. С тези, които се борих. Най-трудният ти съперник, който успя да преодолееш, кой беше Наско? Спомниш ли си? На финала. Не му знам името. Но беше доста силен, нали? Да, доста. Какво е нужно, за да бъдеш добър на тепиха? Какви качества трябва да притежава едно момче, за да бъде добър борец? Трябва да си издръжлив и да слушаш треньор какво ти казва. А какво ти казва твой треньор преди да излезеш в бик? Да се боря до край. Да не се предаваш никога? Да. В кой клуб тренираш ти? Белащица Петрич. Така, и кой е твой треньор? На кого да кажем благодаря също? На Цветан Христов. Други турнири, в които си участвал, ще ми кажеш ли? С печелени отличия през тази година? Или защото беше пандемия, по-малко имахте участие в турнири? Бях на републиканско първенство в Ловеч. Там спечелих трето място. До 32 кг. Наско, ще продължиш ли да се занимаваш с борба? Да. По коридора на училище Никола Въпцаров и направо при втори Б клас. Учениците се подготвят за състезанието коледна математика. Така учителката е озаглавила над преварата за затвърждаване на знанията по този предмет. Вече мога да събирам, да изваждам също знам и задачи с текст разбирам, вярно ги решавам сам. Разпознавам без засечка и с отличен резултат. Права линия отсечка, кръг, триъгълник, квадрат. Имаме различни фигури. Всеки, тази играе за внимание, всеки ще направи следното. Когато дойде, тук не трябва да бърка движенията на ръчичката. Цяла ръчичка, браво, пак вертикално и уроче, браво. С пожелание да споделяме и отразяваме още хубави новини, завършваме репортаж от динамичния ден в средно училище Никола Въпцаров. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.